само да се оправдаем на бързичко, че сега ядахме една кутия с пастички, огромна, и пихме Оригинал Кока-Кола. стъкло, дайте да разберем. И спрейси вече няма. Това не че може да ме гледаме. Аз нямам пари да видя, тя няма пари. Аз нямам един смеш. Да. Дай да си ви покажа и да видя така. Това ще покажа. Това да направя. Ще се вижда. Да. Аз няма да ставам. Ще се лежа. Абе, той имоти не се виждате. Така е. Аз ти спирай. Чао, Иринка!